Здравейте на всички и добре дошли в епизод 41 от Печелившият маркетинг, Вълчев Agency подкаст. Темата, за която ще си говорим днес е защо рекламата ви работеше добре и изведнъж просто спря. Сигурен съм, че това усещане ви е познато. Пускате реклама, тя работи много добре, ROAS-ът е много добър, продажбите топ, бюджетът излиза, печалба остава, деца вика 50 ръце. И изведнъж без никакво предупреждение, всичко спира. Цената на клик се вдига, конверсията пада, правите промени и нищо не помага. Проблемът не е в бюджета, не е в таргета, не е и в алгоритъма. Проблемът си има име, както почти всеки проблем. И той се нарича Ad Fatigue. И днес ще разберете точно какво е това, как да го разпознаете рано и как да го управлявате, преди да е унищожило кампанията. Казвам се Илиян Вълчев и съм собственик на Вълчев Agency. Ние сме рекламна агенция с над 9 години опит в дигиталният маркетинг. Работили сме с бизнеси от десетки сектори и Ad Fatigue е сред топ 3 причини, поради които кампаниите на нашите клиенти са се разпадали преди да дойдат при нас. Какво е Ad Fatigue и защо това нещо се случва? Ad Fatigue е момента, в който аудиторията ви е виждала рекламата ви толкова пъти, че е спряла да реагира на нея, т.е. и е писнал. Мозъкът на човек е програмиран да игнорира повторяемостта. Видели сте го, обработили сте го, следващия път директно пълен игнор. В мета това се измерва с един показател, който се нарича frequency. Това е средният брой пъти, в който един човек е видял рекламата. Когато frequency-то е 1-2, всичко е наред. Хората виждат рекламата за първи път или втория път и реагират все още. Когато фриквенсито мине 3 или 4, при студена аудитория говорим, трябва да внимават. Това означава, че рекламата започва да се появява доста повече пъти и хората започват да привикват. И най-лошото е, когато стигнем 5 или 6 или нагоре фриквенси, тогава идва вече и адфакт. Тоест, разходите вървят нагоре, резултатите вървят много надолу. И тук много рекламодатели виждат влошаване на резултатите и първо проверяват бюджета, таргета задължителен и оферти. А фриквенсито е последното нещо, което гледат и изобщо знаят, че съществува. И точно там се крие отговор. Сега ви споделям за 4 ранни сигнала, за които трябва да следите. Фатигът, първото нещо, което значи, то не идва изведнъж. Той идва постепенно. И ако знаете какво да гледате, то е лесно може да го премахнете. И именно първото нещо е CTR-ът пада без абсолютно никаква друга причина. Примерно, рекламата не сте я променяли. Бюджетът не е променен. Но CTR-ът, примерно е бил 2 или 3 или 4, изведнъж почва да става 1,5, 1, 0, и нещо. Тоест, хората вече виждат вашата реклама за енти път, тя им писва. Сигнал 2. CPC-то се покачва или цената за клик. Когато кликовете намаляват, мета започва да ви таксува повече за всеки клик. Алгоритъмът разбира, че рекламата е по-малко релевантна и де-факто вдига цената, защото целта на Facebook е хората да стоят все повече и повече в тази платформа. И когато виждате нещо, то ще им писне и ще почне да излиза. Третия сигнал. Негативни коментари или скривания. Хората започват да натискат скри рекламата, това нещо се прави, повярвайте ми, или оставят коментари като пак тази реклама, писнеме да го виждам това нещо, вие сте измамници, махайте се от тук и други такива неща. Тоест, тогава личът започва да пада с бесни скорости. И четвъртия сигнал е фриквенсито вече минава примерно 4. При студена аудитория говоря. Това е вашият 100% директен показател. Отворете си рекламата в Ads Manager, добавете колонката frequency, ако не сте добавили до сега и ако видите, че фриквенсито ви е 5, то имате много сериозен проблем. Това е причината рекламата да не продава. И сега, ще се радвам, ако това, което ви споделих до тук, да ви е било полезно и ако е така, да харесате това видео с палец нагоре, да се абонирате за нашия канал, в който постоянно качваме нови видеа и най-вече да коментирате дали информацията ви е предоставена на достъпен език и дали ви е била ценна, интересна и полезна. Така ще знам какво да правя, за да мога да надграждам. Продължаваме напред. Как да управлявате Creative Refresh цикъла? Това е много важно нещо, което почти никой не говори, затова сега ще ви кажа как процедираме ние в нашата агенция. Решението не е да спрете рекламата и да започнете от начало. Решението е да имате система за Creative Refresh, т.е. планиран цикъл на обновяване на рекламите преди да настъпи този Creative Ad Fatigue. Или нашата система е следната. Стъпка номер 1. Определяме бейслайн за вашата аудитория и бюджетът. Колко дни минават преди фриквенсито да достигне 3 или 4. Може би 4. Измервате го веднъж и де-факто това е вашият рефреш период. Примерно, пускате рекламата днеска и почвате да гледате. След 3 седмици тя е, че фриквенсито е минало 3 или 4. Тогава имате проблем. Второто нещо, което е, подгответе следващия креатив преди да ви трябва той. Много хора пускат примерно 2 или 3 снимки и си казват, като е време ще пуснем нови креатив. Това е голяма грешка. Никога не чакайте последния момент. Винаги имайте готови много креативи за напред. Особено с изкуствените интелекти в момента може да генерирате стотици такива. Така че не губете време. Стъпка номер 3. Сменяйте елементи, не цялата реклама.
Това, че вашата реклама е winning в момента, не означава, че след някое време няма тя да се провали благодарение на това често показване. Затова почнете да сменяте конкретни елементи от нея. Примерно, първо сменете хук, после сменете визията, после сменете текста. Сменяйте конкретни елементи и изчаквайте да видите дали като смените някакъв елемент няма да се промени резултата, т.е. да се рефрешне това фреквенси и тя да започне да продава отново. Така че конкретни елементи. И другото нещо, което е последното, което правим, е разширяване на аудитория. Ако сме сложили по-нишов таргет, примерно само жени от 40 до 50, дигаме таргета, правим го от 35 до 50, после го правим от 30 до 50, после от 25 до 50 или от 25 до 60 и така аз разширявам аудиторията. Това са четирите стъпки, които ние прилагаме, за да избегнем така нареченият Creative Ad Fatigue. В заключение, Ad Fatigue е нещо, което е неизбежно, но ако сте хитри, то може да го управлявате. Следете се фреквенсито, хващайте ранните сигнали, които ви ги казах тук, имайте следващия креатив готов, преди да ви е потребвал, както ви казах, и прилагайте научено. За финал искам да ви поканя, ако тези неща са ви трудни или ако вие работите с партньор, който не ви е казал за тези неща и не ги прави, то ние от Voucher Agency може да ви помогнем да продавате повече и да скалирате вашите бизнеси, именно благодарение на такива тънкости, които за жалост много от нашите колеги не им се занимават. Затова можете да влезете на voucheragents.com и да заявите безплатна консултация. Ние можем да влеземе, да направим безплатен анализ на абсолютно всичко, което правите вие и да ви кажем как можем да ви бъдем полезни. Така че за нас ще бъде огромно удоволствие да си партнираме и да работим заедно. Също така отново ви подсещам да ударите по един палец нагоре, да се абонирате за YouTube каналът и да оставите коментара с нещата, които са ви харесали, за да можем да знаем как да се подобряваме и се надграждаме. Благодаря ви!